Здравейте, драги зрители! Днес сме тук с Крум Тодоров, поредния епизод на Против статуквото и ще говорим относно една изключително нашумяла тема, а именно президентът Румен Радев, неговата оставка, неговата личност и предполагаемо негово управление. Здравейте на всички! Да, Румен Радев слезна, наистина изключително очаквано, бих казал, защото дълго време аз вчера пуснах едно клипче по въпроса, ти може би си го гледал. Както се говореше, Румен Радев ще слезе, той вече слезна, обаче сега се говори, че ще управлява с ППДБ, което е изключително притеснително според мен. Определено притеснително е, че ще управлява с ППДБ, но първо трябва да видим резултатите, които ще изкара на изборите. Със сигурност ще бъде първа политическа партия и се ползва с изключително доверие в българското общество. Сега, преди да анализираме дали ще управлява с ППДБ или с някоя друга политическа формация, не смяташ ли, че е добре да направим една рекапитулация на неговото президентстване и въобще как той се появи на политическата сцена? Изключително важно е да го направим поради много причини. Една от тях е защото той най-много политически е говорил на новогодишната си реч тая година. Той винаги избягва важните политически въпроси, винаги е говорил изключително интелигентно и завуалирано. Което му прави чест от една страна, защото е професионалист. Аз имам голямо уважение към него, защото това е един български войник. Това не е просто войник, той е летец, той е военен пилот. Това е генерал на българската армия. Точно той е дал години от живота си, за да може ние да спим спокойно, което на мен аз няма как да го пренебрегва това негово качество. Аз го уважавам. Въпросът е, че откакто той влезе в политиката, защото някой каза, нали, президента влиза в политиката, той е влязъл в политиката още когато се кандидира за президент. Въпросът тук е какво направи. Той влезе в малката политика. Голямата политика е когато вече имаш достъп до изпълнителната власт. Да, общо взето той какво направи. Румен Радев няколко пъти си променяше мнението по важните за българина въпроси, като например референдума за запазване на българския лев. Или по-точно, те много пъти казват, нали, референдума за запазване на лева. Но този референдум не е точно да запази лева, а да отмени датата на влизане, което ще да ни даде няколко години спокойствие. За тези няколко години спокойствие ние можеше да стабилизираме държавата, да икономиката да тръгне, а може и нямаше да го има и Европейския съюз. Добре, това е на лице. Като за начало, той в президентския си мандат, съдейки по негови изказвания през тези 9 години, той винаги е бил върл поддръжник на присъединяването ни към Шенген и еврозоната. Даже поздрави правителството на Бойко Борисов за успехите, които са направили в политическата среда, за да може да ни приемат в сухопътен Шенген. А в следващия момент изненадващо се появява с предложение за референдум за отлагането на еврото. Сега, какви сигнали дава той у народа относно действията? Сигналите, които дават, за съжаление, българин е с кратка памет. Той помни до 3 месеца назад. И предвид, че може да оправдаем българския народ предвид динамичната политическа обстановка и плюс това апатията си е абсолютно разбираема в българския народ. Виждаш едни и същи, пребоядисват се, коалират се и всичко става буквално за 3 месеца. Да, апатията. Защо да се ангажираш да помниш всички тези събития? Тук мога да кажа, че си прав. Хората, които... Един мой приятел точно така го беше описал. Нали? Общо взето, какво знаем за лошите години по време на управлението на България? Примерно знаем, че държавата 20-30 години не е стопанисвана като хората, не е управлявана добре. Това се опитва да се забрави. Но помним златния век. Въпросът е, Румен Радев, че няма да направи златен век, Това е факт. Въпросът е, че трябва да помним през тези лоши години на управление, той къде беше в цялата картина. Той каза, че провеждането на референдум е противоконституционно, защото този договор, това решение е било взето още през 2007. Да, тук съм съгласен за това, че решението е взето през 2007, но той тогава имаше право да свика референдум, преди да се направят промените в Конституцията, преди да се направят тогава да му се ограничи властта и така нататък. Той не го направи, когато вече нямаше никаква власт, тогава го направи. Тогава вече каза, че трябва да има референдум и така нататък. Което ме навежда на мисълта, че той е много плаващ
и не ми дава спокойствие, но... Искаш да кажеш, че по-скоро популистки се насочва към българското общество. Точно така. В един момент дигаме юмруци, борим се с българския народ, в следващия момент създаваме нови политически проекти, през които управляваме, така поне казват неговите критици, че управлявал става въпрос за ППДБ, след това Български възход и другите малки партии, МЕЧ и прочие. И се оказва накрая, че този човек един път е евроатлантик, друг път е български националист, трети път пък русофил, казват негови критици. Аз не би го възприел като русофил, защото първо той е натовски генерал. натовски генерал, да не забравяме откъде произлизат тези натовски генерали. Това са доста в политическата и във военната среда са доста компрометирани личности, някои от тях. Така, не всички, много пъти се изказваше плаващо и за Украйна. Избягваше наистина умело въпросите, свързани с войната в Украйна, с еврозоната и така нататък, като сега се опасявам, че същото ще направи по време на предизборната си кампания. Няма да обели нито дума, за да може да събере най-широка подкрепа, което за мен е много опасно, защото ние не знаем този човек каква визия има за България. Той каква България иска. Това е въпросът, който аз си задавам. Това е въпросът, който целият български народ трябва да си зададе, защото когато гласуваш за личности, не само за личността гласуваш, а за хората, с които той ще управлява и политиките, които той ще изповядва, когато е на власт. Точно така. Сега, казахме опасенията, сега да кажем и плюсовете, които притежава Румен Радев. Румен Радев наистина има символ на мъж, който... Машкар, да. Машкар, който до сега в политиката е имало, но не е управлявал. Всичките, които минаха... Това е перфектният образ, извиняй, че те прекъсвам, на президент в България, на върховен главнокомандващ на българската армия. Точно така. И то пилот от военно-въздушните сили на българската армия. Просто това е един перфектен профил за този пост. Ако трябва да си представим един български генерал, наистина неговата фигура е събирателна на това, което имам визия за български генерал. Също за върховен главнокомандващ на армията. Но опасенията ми не ме напускат, защото сега вече той влиза в изпълнителната власт някъде на място, което той досега не е бил. Тоест досега неговата крива на одобрение е растяла само нагоре, без падове. Да, от високо се пада най-болезнено. Въпреки че той много години е летял на високо, не е падал досега, но може да му се наложи. Не е падал поради простата причина, че чисто Конституцията го спасява благодарение на това, че изпълнява той е президент на Република България. Конституцията е ограничила и е свела до абсолютния минимум правомощите на президентската институция. Точно така. Наистина, сега отделно казах с критиките и опасенията до тук, сега вече се надявам той да се превърне в, както го посочва и Шкварек, в българския Орбан. Дали ще го направи, зависи само единствено от него. Какви са пътищата, ако президента Румен Радев няма абсолютно мнозинство, защото много хора казват, той ще има 121, но аз съм далеч от тази мисъл. Да не забравяме, че последният, който имаше 121, беше царя. Това беше преди доста години. Дали ще се гледа същия сценарий като с царя? Идва с добри намерения, с личността си, български цар по наследство. Баща му, велик българин. Велик българин, определено. Виж, ще го обясня по този начин, аз как го виждам. Пред него има два пъти, ако няма абсолютно мнозинство. Единият е да се коалира с ППДБ. Партия, която беше част от така наречената сглобка, която промени конституцията с ДПС ново начало, която беше в управление с ГЕРБ. Партия, за чието лидери има много телефонни записи от съмнителни телефонни разговори. Партия, която извърши поредица от съмнителни действия. И те го подкрепиха за втория му мандат, освен това. Но това са партия, която беше част от статуквото. А ние, както пише на чашата, която отпива жужа, сме против статуквото. Точно така. Време е тези пребоядисани комунистите, както се казва, да си ходят. Втория му шанс какъв? Да се коалира с ГЕРБ и ДПС, това е ясно, той няма да го направи. На трето място, ако погледнем по голяма опозиционна партия, това са Възраждане. Костадинов е изключително принципен. Тоест, тук той в това управление ще трябва да се бори именно с принципния Костадин. Той ще трябва да следва едни големи реформи, които самия Костадин залага в неговата програма и в неговите желания, както сме слушали от него. Няма ли да е по-скоро обратното, защото все пак Радев неговия мандат
Ще се изпълнява неговия мандат. Да, ще се Би изпълнява. следвало по-малката партия да се съобрази с по-голямата партия. Така, въпросът е, че ако по-малката партия иска да направи някаква реформа, а по-голямата не иска, то това може сериозно да разклати кабинета, който са в управление двете партии. Тоест, ако влезем в хипотезата, че Костадин Костадинов е принципен политик, следователно не би следвало да има и такава сглобка, коалиция, както искате го наричате. Както написа и Шкварек, именно аз много подкрепям тия думи, той има два избора. Да управлява 4 години с празни жълти павета с ППДБ или да влезне в управление с Възраждане, които са патриоти и националисти, както самият той сам се определя. Не, той в момента се определя така. Да. Времето се определя и по други начини. И либерал. И либерал, и социалист, все пак и БСП Да. го издигна за кандидата, той два пъти инициативния комитет. Въпросът на в изпълнителната власт е на проста математика. Ако Костадин Костадинов и с 10 депутата да му помогне, а той да има примерно едни 111 депутата да речем, ако Костадин Костадинов го подкрепи само с 10 депутата, то той може да му събори правителството по всяко едно време. Тоест това значи, че голямият трябва да се съобразява и с по-малкия. Колкото и да не му се иска. Въпросът е на чиста математика. Аз много път съм го казал, че математиката е точна наука. Много си прав. Същото в момента с БСП и с ИТН, които бяха в управление. Последната сглобка. Да, последната сглобка. Какво се очертава, че една малка партия, която има примерно 17 депутата, както е ИТН, може да събори цяло правителство. Абсолютно. Това не значи, че по-големия трябва да се изпълня. Въпросът тук е, че той трябва да избере пътя на спокойствието или да бъде притиснат от големите реформи, които трябва да ги направи заедно с Костадин Костадинов, но има едно нещо, което ще се случи. Ако те направят наистина големите реформи, ще влезнат в историята на България. Те ще влезнат в историята на България не като тия срамни 36 години, които са. Ще се види истинска промяна, казваш. Истинска промяна. Това е моето мнение. Пожелавам на Румен Радев, защото има доста време до изборите и до съставянето на правителство и така нататък. Пожелавам на Румен Радев наистина много разум и смелост. И до времето, когато той ще бъде избран, да преосмисли действието си, защото както се витаваше в слуховете в обществото, че той ще слезе и ще влезе в голямата политика, сега се витават и слуховете за коалиция с ППДБ. И вече съм склонен да вярвам, че са се договорили. Дано да не съм прав. Както каза и ти самия, всичко е въпрос на математика в съставянето на правителството, тъй като вече отмина времето на широките мнозинства, на еднопартийните управления и прочие. Ти на какво мнение си по въпроса, тъй като аз така много широко изказах мнението си, на този разговор, то не е... То малко го превърнахме и в стил интервю. Точно така, затова искам да те питам. Ти на какво мнение си? Виж сега, аз като един младеж, който се интересува от политика от доста време, дори преди да съм навършил пълнолетие и също така и присъствах и на протести 2020 година, наистина беше изключително ефектно, когато той излезе долу при народа и дигна юмрука и каза: аз съм с вас. Мутри вън, аз съм вашия говорител, аз съм вашия гарант, че вашите действия и искания ще бъдат изпълнени. И тогава, като един млад човек с невъоръжено око, не че сега не съм млад човек но така с невъоръжено око си казах, ето, това е военен човек, това е принципен човек, това е човек на дисциплината. Вероятно ще управлява България справедливо, достойно и със здрава ръка, каквото и според мен трябва и да бъде управлението на България. Впрочем, тогава наистина, според мен, имаше лек спад в доверието към него след това. 21 година, доколкото си спомняш, служебното му правителство, мисля, че начало с Гълъб Донев като служебен министър-председател, когато въведаха зелените сертификати. Това доста подкова доверието в него, включително и моето лично, но продължих да го поддържам като фактор, като личност, докато не се загледах респективно и в други партии и техните предложения, като естествено двете партии, които правят по-голямо впечатление, това са ППДБ и Възраждане. Които са много различни по идеология. идеология. Са много различни по идеология, но за сметка на това се борят срещу модела Борисов и Пеевски, който е най-голямото зло. Със сигурност в момента в България това е най-голямото зло.
И си казвам, лута се като един типичен български избирател, вече навърших 18, имах право да гласувам и се лутам сега. ППДБ ли, Възраждане ли, президент още не е слязал на сцената, още се го пази президентския пост от това да предприема сериозни действия. И си казваш, добре, хайде, ППДБ превръща се в някакъв тип, как да кажа, мода да се гласува за тях. И няма неизбежно, вече се появяват на първите избори, гласуваш за тях, съставят правителство, от начало нещата тръгват добре, после нещата почват да придобиват много грешни измерения, да се доказват като неможачи, като за начало. Тук искам да вметна нещо. Само ако направим една кратка проверка на правителството на ГЕРБ ППДБ, ще видим кой е министър на вътрешните работи. Ако отворим кабинета Борисов 2... Не знаеш кой е министър на вътрешните работи? Кой е министър на вътрешните? Калин Стоянов. Калин Стоянов. Калин Министъра на правосъдието? Калин Стоянов беше министър на ППДБ, който в момента е в ДПС. Ново начало, да. Също така и Христо Иванов, министър на правосъдието по времето на Борисов 2. Да, Асен Василев. Да не забравяме, много хора не знаят, че Асен Василев е бил заместник министър на, какво беше, на финансите ли? На финансите в кабинета Борисов 2, също така. Отделно тези хора никой не ги е знал преди това. Най-голямата шега, между другото, е, че имаме 3 съученика, които са в една и съща гимназия. В една и съща гимназия, т.е. това са най-голямата шега е, че това са Делян Добрев и Асен Василев, те са завършили заедно до 12 клас. Двамата са финансови експерти по точене на бюджет. Двамата са били министри, просто това е някаква луда надпревара при тях в живота явно. Пожелавам им провал. Провал, успех, важното е българския народ да бъде добре. Пожелавам им провал, защото техният успех не е в полза на българския народ. За съжаление, доказано вече, да. Според мен може да са експерти, особено Асен Василев, но това не беше добро председателство на този пост на министър на финансите. Определено България задлъжня много. Да се върна на темата. Тогава си вече чисто нов в изборния живот, току-що си навършил 18, чудиш се за кого да гласуваш. Президента съставя служебно правителство, в което Кирил Петков и Асен Василев са ти служебни министри. И те създават партия. Естествено, логично е, когато вярваш на президента, да повярваш и на неговите отрочета. Това бяха ППДБ тогава. Точно така. По-точно ПП, защото ДБ е партия, която съществува и отпреди това. Гласуваш за тях и те по с извинение за термина кифладжийски начин се излагат, не оправдават доверието, но си казваш, добре, те са неопитни, чужденци са, сега какво да ги правиш, нали, ще им дадеш още един шанс. Само, че когато вече си изпатиш един път, два пъти, вече на третия път, ако направиш същата грешка, си е чиста глупост. Не е грешка, това е глупост. И тогава вече се насочваш към другата алтернатива. Това е дясната алтернатива, каквато предлага Възраждане, например. Която от своя страна, чест и почитания, те нито един път не изневеряват на своите политики и нито един път... Принципни. Дори чат GPT, ако попиташ, казва, че са най-принципни. Чат GPT, да, със сигурност. Наказва, че най-принципни са Възраждане. Един път ми отговори, че най-принципни са ДПС, много начало, аз направо фана за главата. Да, най-принципни са в кражбите и схемите. Това е абсолютен факт. Това няма спор. Да, тоест, със сигурност това е най-силното качество на Възраждане. Принципността. Затова, когато се насочиш вече в една принципна партия, не казвам, че те са, нали, най-достойните и най-можещите, но определено са най-принципните, поне според мен в момента в този парламент. И следващия момент Радев, който е наистина от самата му професия като военен, той би следвало да е принципен, би следвало да е родолюбец, би следвало да е дисциплиниран човек. Но в следващия момент виждаш неговите изказвания относно Шенген и еврозоната, в следващия момент пък виждаш за референдум предложение и не можеш да разбереш точно какво този човек се опитва да ти продаде като идея. Какво точно те кара ти да поддържаш, да подкрепяш, с това, че ти самият него подкрепяш. Какви политики по-точно се очаква ти да подкрепиш, когато подкрепиш президента Радев. И именно точно това незнание
лично у мен буди притеснение как биха се развили за напред нещата, а той определено ще вземе първото място в парламента. Оправдано или неоправдано. Именно и мен това ме притеснява, че не знаем какво предлага и общо взето с това мога и да заключа. Добре ще е, когато провежда тази кампания, да изкаже своите виждания. Как вижда България, както ти самия каза. Каква България вижда? Надявам се в тази кампания той наистина да излезне в политически дебати, да обяснява как вижда България и да е ясно и прозрачно на всички. Не го ли направи, със сигурност ще получи повече подкрепа, защото някои хора ще се разграничат от него за някой. Вероятно да. А може пък и да спечели. Но... Освен да се разграничат. Да. Но предпочитам да знаем какви позиции има. Той, както се казва, проевропейски ли е, произточен ли е и така нататък. Та мога да заключа с това. Пожелавам му наистина много успех. Успех на България преди всичко. И разум. Разум, да. И успех на България и на целия български народ, защото все пак всички живеем в това парче земя тук. Дали се обичаме един друг или не. Харесваме ли се, не се ли харесваме, ние всички сме българи, а в момента Радев ще бъде първа политическа сила, било то, пак казвам, оправдано или неоправдано, това е с което ще разполагаме и трябва да се върви напред, трябва да се работи. Ами благодаря ти, Круме, за мен беше удоволствие и останете с нас в следващите предавания на Против статуквото. Благодарим ви за вниманието. Всичко добро от нас, да живее България! Да живее България!